Премиерът Главчев определи като предизборна пушилка казуса около индексирането на пенсиите по швейцарското правило. Камелия Колева с подробностите. Здравей, Ками! Здравей, Тония! Аз се намирам в Министерския съвет, където очакваме новини от редовното заседание на служебните министри, а иначе три теми засегна премиера Главчев преди началото на това редовно заседание. Той коментира и увеличението на пенсиите и случаят казус с тях, наричайки го предизборна пушилка, която вече се е разсеяла. Главчев обяви и че до 26 май трябва да приключи с удостоверяването на машините за вота. Премиерът обърна поглед и към изборите в Северна Македония. Повече обаче предлагам да видим в следващото видео сега. Продължават коментарите около гласуваното от надзорния съвет на НОИ увеличение с 11% на пенсиите от 1 юли тази година. Служебният премиер ги определи като поредната предизборна игра. Вчера всички станахме свидетели как още една предизборна пушилка беше разсеяна. Става въпрос за размера на увеличението на пенсиите. Вчера надзорният съвет на Националния осигурителен институт взе решение размерът на пенсиите от 1 юли да бъде увеличен с 11%. Не може и пенсиите на хората да са предизборен плакат или някакъв друг вид агитационен материал на политическите сили. Взехме решение в съответствие с закона. Главчев отново обърна поглед и към съседите ни от Северна Македония. Те трябва да извърват пътя, ако имат такова желание, разбира се, да станат членове на Евросъюза, но това минава през спазване на всички договори. Служебният премиер коментира и организацията на предстоящите избори. Той увери, че графикът се спазва и процесът по удостоверяване на машините трябва да бъде приключен до 26 май. И в този час продължава заседанието на служебния кабинет. А какви решения са взели и гласували министрите, очаквайте подробности в следващите ни емисии. Информация на Камелия Колева.